Бог е в сърцето и вярата е нещо лично. Защо трябва да говориш публично за Бог? Това е един от най-често срещаните изрази на хората, когато става въпрос за вярата в Бог. Той подчертава личните преживявания и разбирания за вярата, без необходимостта те да се споделят публично. Представете ли си, ако Исус Христос, Божият син, си беше казал: вярата в Бог е нещо лично, затова аз няма да споделям на никого, няма да правя ученици и няма да изобличавам делата на религиозните лидери. Тогава нямаше да има християнство и всичко щеше да е безсмислено. Самият Исус каза на своите ученици, на вярващите в Него, че те трябва да бъдат сол и светлина за света, което означава активно споделяне за вярата чрез думи и, разбира се, най-вече дела. Също така, преди да се възнесе на небето, Исус Христос каза на своите ученици следното: и така, идете и създавайте ученици измежду всички народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Споделянето за вярата в Бог всъщност трябва да е част от мисията на всеки, който твърди, че вярва в Бог и е християнин. Вярата в Бог не трябва да бъде нещо тайно или срамно и не трябва да бъде нещо, което ние самите си сътворяваме според нашите собствени разбирания. Сподели твоето мнение по темата в коментар, харесай видеото, ако ти е харесало посланието, и последвай профилът за още подобно християнско съдържание.